Така, преброихме до 10. И е време да проследим и третия матч на българския състав ex-Outlaws. До момента доста добре се развиват нещата за българите. Успяха да запишат две победи, надвивайки Envious Heroic. Бърза Съперник справка е само, бърза справка само, време. 50, 49, 48, 47, 43, 42. Не знам как е дилея, но както и да е. Съперник е Space Soldiers, които също успяха да спечелят своите две първи срещи. След бан и борба за сървър, най-накрая сме лайф и може да проследим последния матч. До момента не се развива много добре. Чистен превес за турския състав. Карох успя да убие Бъбъл. И остана само Ангела. А.К.А. Ники 1, който му трябва доктор. За лошо обръщане, но все пак се върна, гледайки към шорта. Успя да убие и пас. Добре се ориентира към Б-бомба. Бомбата тъкмо беше заложена. Не видим какво ще успее да направи Ники срещу двамата играча на Space Soldiers. Стандартен смолк на бомба. Държи и не пуска. Не пуска. И беше полузаклан. Добър опит от страна на Ники. Не тръгна да фейква, както правят повечето играчи. Не му се получи дефюза. Първи минут отива в полза на турците от Space Soldiers. 0-2, 0-1, 0-0, 53, 52, 51, 50, 49, да продължаваме ли добруя? Та, докато... Не, вече сме идеално настроени, синхронизирани, динкнати на една вълна. Да. Това е евентуално последния матч на българите, които при евентуална победа ще се класират за LAN финалите в Румъния на Minor, частта от Major-а. С тези, които не знаят, след излизане от Minor финалите има офлайн квалификация и чак тогава евентуално се стига до Major. Но да проследим тази атака на А-бомба, където вече виждаме и планта. Остатъка от отбора на ex-Outlaws се е стакнал на малка бомба. Хантарес успява да убие шип. Видим спелън през зъндър какво ще успее да направи. Не дърпа се за момента. Хантарес все пак приближава. Следва го Калукс. Хантарес убива и спелън. Видим Ангела. И той не успява да убие. Хантарес отново прави убийство. Хантарес с 4 кила този рунд. Натрупаха много опит от отбора на Space Soldier. Успяха да запазят отбора през последните... През последната една година. Мисля, че направих само една промяна в състава си. Даже ако не е година и половина. Много опит натрупаха играчите заедно. Така трябва да се процедира. Не се правят толкова смени и експерименти с различни играчи. И несъмнено за тях се вижда резултата. Не само за този, не само за този, тази квалификация, но и на много други турнири. Те са доста знакова фигура. Да, наложиха се на европейската сцена. Не, че с бързи две убийства от Connector. Успя да убие даже и с огъня доктора. Punisher връща едно убийство. И Engine с 4 убийства този рунд. Редуват се. Преживено ми се скараха, че не е Хантарес, е Ксантарес. Щом така трябва да бъде, така ще се произнася. Бъдете доволни. 3 на 0. 3 на 0 за полза
полза на Space Soldiers. Bubble успява да убие първи в този рунд. Не успя да убие втори играч в Thunder. Видим на къде ще поемат играчите на Space Soldiers. Вече с човек по-малко. Пропуск от страна на Major. Сантара се успява да убие цели двама от ex-Outlaws с така много красиви хедшоти. Подадоха му се един по един. Да, ми съответно бяха наказани. 3 в 3. 53 секунди остават. Ще играят ли за малка? Няма особено много време да се връща на голяма, така че всичко изглежда, че ще опитат да заложат бомбата на малка. Спелане там за сега самичък. Стандартни молотови екзекютнаха вече, спелан трябва да дига алармата. Знае си, че има двама човека в билда. Бъбъл с много добри снайпер килове. Трипл кил за Бъбъл. Трипл кил за Бъбъл. Сантарес беше спрян. Да, затова има доста спор в Twitch чата. Как се произнася. Как ти да го произнесем, явно няма да има доволни хора, но какво да правиш? Толкова си можем. Първи рунд за отбора на ex-Outlaws. Успяха да вземат бай раунда. Оу. Бърз момента за... бомба. Успяха да смокнат джунгъл и стълби. Булата не успя да убие билд. Енджин е влязал. Къса вече успее, вероятно да убие Бъбъл, да, прави го. Бъбъл все пак успя да убие Кантарес, Ксантарес, Зантарес и да можете какви прима имаше. Пелан не пропусна и не успя да даде шанс на отбора на Space Soldier да сложи бомбата. Така нашите се доближават все по-близо до равния резултат. Да. Като икономиката на Space Soldier вече понамаля. Само двама, трима от играчите имат възможност с повече гранати да направят нещо по-разнообразно, като че ли пак ще опитат нещо взлучено за А-бомба, поне натам се насочват играчите на Space Soldier. Да, предния рунд не успяха да осъществят своята атака на голяма бомба. Видим сега втория опит как ще се развие. Вчера отбора на ex-Outlaws успя да победи Envious Academy на Mirage с 16-7, така че имат подготовка от вчера, но пък и противниците им имат подготовка относно тяхната игра на тази карта. Спелан не успя да направи кил и ето този човек, който наблюдавам в момента, го застреля без особен проблем. Това прави резултата 4-2 в полза на Space Soldiers. Ако от този матч победителя, пак да спомена, се класира директно за LAN финала, който е в Румъния, а загубилия ще трябва да... ще има още един шанс да направи... Още два шанса ще има загубилия. Ами, не доколкото разбрах е само един, защото ако загуби този матч, загуби следващия, няма шанс да се класира. Става с 2-2. А с 3-2 не може да се класираш. Трябва да си минимум... В смисъл, максимума е 3 победи и една загуба за класиране. Нямаш повече възможности, така че... Или загуба и победа, или победа устройва отборите, които наблюдават в момента. Спелан сега с убийство, успя да убие Мейджор, взе едно оръжие.
И спелан. Браво на спелан. Успя да убие още един човек. Втория не успя да така да го застреля. Успя да му вземе само 54 кръв. Доктора е заедно с шипс на голяма бомба. Другия чифт от играчи Punisher и Bubble са на Б бомба. Две на две са се разпределили. Забират се в момента Space Soldiers за бомба. Да видим доктора дали ще успее. Като че ли знае къде се намира Ксантарес. Тръгнаха да влизат Space Soldiers. Да видим сега какво ще стане. Ами, убийство за Space Soldiers. Убийство за Space Soldiers. Браво на Шипс. Шипс успява в гръб. И Шипс вади рунда. Каква игра на Шипс. Идвайки от билд забравен, успя да убие плантера в гръб, успя да убие човека в Shadow и да затвори рунда в полза на българския състав. Много добра игра. Този рунд беше доста така важен за българите. Това накара част от играчите на Space Soldiers да са еко. И да видим, като че ли отново ще играят за голяма бомба. Готвят не, се гранати. По-скоро ще бъде фейк. Бомбата чака пред Б в кухня. Да, всъщност си прав, не бях погледнал. Ще създадат суматохата на голяма и човека на Б бомба ще се опита да плантне. Спелан още е там. Вече се връща. Спелан се връща, те сигурно чуха, че Punisher и той се изтегля. Като че ли се усетиха, малко късно, тук пунът е много важен. Ами, да, защото е в гръб, спелан остана на много малко. Скри се в смока точно на време и успя да убие спелан в гръб. Punisher остана. Никак не е лесна ситуация, от две страни е пас, не даде особено шанс на Ники. И по този начин прави резултата 5 на 3 в полза на Space Soldiers. Доста уверено играят. Да, и това ги така награждава с петия рунд за този халф. И матч като цяло успяха така да излъжат българите и да заложат. Което им донесе победата. Да видим сега екото, т.е. полуекото придружено с два скаута, как ще се развие. Калукс успява да убие Бъбъл. Видим доктора как ще се справи с оптиката. Не успя да убие абсолютно никой. Бърз рунд се получи, който завършва в полза на турския състав. 6 на 3 е резултата. Личи си в тази дана ситуация опита на турският отбор. Много по-настървено играят. Не дават възможност на нашата да наложат някакъв стил на игра. Дано, тъй като пак много пъти съм повтарял, като терористи българските отбори и значително по-добре се справят, отколкото като контратерористи. Надяваме се да покажат воля и да върнат матча, или поне да изравнат малко матча, надеждата за победа, може би. Виждаме как всички се движат групирани в антибазата. Живено бомбата е заложена на малка. Да видим какво ще успеят да извлечат от този рунд. За момента не особено много.
Пунишер успя да вземе едно оръжие, би трябвало да се опита да го запази. Алекс не му даде възможност. Беше вече отишъл в гръб. Шип все пак успя да го убие. Магдасет и калашник, но не успяха да запазят Магдасет, но нищо, все пак ще запази единия калашник. Да, запазиха един калашник. И виждаме пауза, която се води техникал. Трябва малко да се по-успокоят и двата отбора. Всъщност за българския отбор е повече за успокоение. Space Soldiers така са влезли в подем, който малко ще бъде забавен. Доколко е техническа, може само да гадаем, но надяваме всичко да е наред. Точно така, матча вече продължава. Всеки момент паузата ще бъде махната. Space Soldier се възползват малко. Всичко изглежда от паузата. Дадаха резюм. Навлизаме вече в 11-я рунд от третия матч на българския състав. Шип се нагъл помида, успява да убие Мейджор. Пат съответно връща кила, но панишера там, за да рефрагне. В това време Ники успява да убие не успява един да от играчите, но Ксантарес веднага го върна. Бъбъл успява да убие Ксантарес, да видим Неджин. Аз се въздържам от коментар за този никнейм, защото става истинска война в чата. Явно хората са много засегнати от това как се произнасят никовете. Няма проблеми, приема уроци по турски как би трябвало да се произнасят тези имена. Ми, турски ли, английски ли е, не знам. Всеки има мнение. Няма нищо лошо с това, разбира се. 4 на 7. Все още има парички. Колкото хора има, толкова мнение има. Така е. Нас ни гледат милиони. Така че милиони мнения. Хиляди хора. Та. Вървиме умерено към края на първия халф. Все още далече, но поне наближава края доста така бързичко. Видим как ще се справи Бъбъл с идващите съперници от Connector. Много бърз Connector. Тук много важна роля ще направи Сайликс, Чайликс или както искате момчета да се това име от билта, да видим дали ще успее да хване доктора. Чуго, че презарежда. Последва веднага убийство, да видим дали ще успее да отпие на кабинка. Не, Бъбъл успя да го убие. Дали ще има второ убийство от Бъбъл? Има, да. Успя да убие и най-титулования играч на Space Soldiers. 2-2. Време е за плант. Поп-пъпа се смог за ковър. И да видим ретейка. Как ще бъде изигран. Бъбъл в доста така гадна ситуация. Нямаше особено много шанс да оцелее. За жалост и Punisher последва неговата съдба. Това е 8-я рунд за Space Soldiers. Те ще бъдат водещи отбор този халф. Секюрвайки 8-я рунд.
Дали ще отидат към шорт нашите играчи? Да, да се подаднаха. О, това ще бъде приятно изненадани ще бъдат. Да. Даже успя да ги ейсне. Успя да ги ейсне дори. Ами, риск печели, риск губи, както се казва. Решиха да изненадат състава на Space Soldiers на мит, но не им се получи. Тъй като че ли си имаха едно на ум. Виждаме два снайпера, отспелани от Bubble. Опитват се да сменят малко тактиката, за момента не вижда, че не успяват да настрелят играчите на турският отбор. Сега може би ще опитат просто с one shot, one kill, но както се казва, трябва да и успееш да го направиш. Да, като цяло метата за двоен op setup напоследък доста се практикува. Това не съм... Да. Докторът се опита да събере информация, да види къде са играчите на Space Soldiers. За жалост, за все малко да се получи, да успее да ги... Иде, тук на Джин успява да убие пълната, Бас убива Шипс. Да видим Бъбъл връща едно от убийството от терасата, съта, значи има под него човек. Бъбъл продължава да убива снайпер, това беше доста така хубав фраг, който успя да се твори. Успява да стана сам срещу двама, успя да влезе от коннектор, да видим. Оставил е своя снайпер. Няма кит, за съжаление. Не разполага с много време, за да обезвреди бомбата. И бива застрелян от Сантарец. Това печели 10-я рунд. В полза на Space Soldiers и... Дойде време за последния рунд от първия халф. Видим дали българите ще успеят да вземат петия рунд. Или това ще доведе до 11 на 4. Наблюдаваме така... Всеки общо взето е взел каквото има. Шипс е застрелян, да видим доктора, успя да рефрагне. 4 в 4. Мейджор е убит от спелън. Оу, доста добре, доста добър спрей контрол от страна на Сантарес. Успява да изравни. Правяки 3 на 3, обаче виждаме, че е доста така лош процент от кръв. Имат българските играчи и точно Punisher, който беше на 100, беше застрелян. Бъбо също е убит и остана само спелън, който своето УМП е на 3 калашника. Не мисля, че ще успее да направи кой знае колко, но да видим все пак. Не. 11 на 4. Ами... Отново показвам много, много солидна игра. Не случайно много така и хора и коментатори твърдат, че е един от най-добрите еймари в Европа в момента. Ми Punisher, как си говорихме по-рано, спомена, че Space Soldiers ще бъдат едни от най-така тегавите съперници, с които евентуално ще се изправят и като ще ли до момента е прав. Като успяха да вземат само 4 рунда. Видим Тисайда. Първи рунд е доста нужен на ex-Outlaws, ако искат да се върнат в матча. Трябва да започнат от първи рунд на втори халф. Избраха да влизат на А-бомба. Приготвят се смокове.
От друга страна... Connector. Pay Soldier, двама от играчите са доста далеч, така че нашите трябва много бързо да успеят да изчистят. За момента не се получава. Сантарес не им дава абсолютно никакъв шанс. Абсолютно наистина никакъв шанс. Цели 3 кила успя да направи. Просто не им позволи да вляза. Абсолютно отворен и открит седеше и се стреляше с 3 човека от нашия отбор. Ами, си говорим за ейм, виждаме все пак цели 23 фрага е той. От тук нататък какво може да си пожелаем, евентуално един нип за финален матч на тази вечер? Да, доста отбори още има шанс, нип мисля, че е точно един от тях. Но да не отписваме така, да не сме черногледи. О, не, не, аз не ги отписвам. В момента просто ни са в много слаба форма, така че нашите момчета абсолютно имат всякакъв шанс да ги бият. Да, но все пак още сме в Space Soldier vs. ex-Outlaw. Пас успя да убия Бъл и да се скрие от билда на Б-бомба. Сантарес успява да убие Спелан. Видим Шипс. Няма да очаква според мене човека в гръб. Той първоначално успя да го убие, но поправи тази грешка. Успява да убие и Пънишър, който изхвърли бомбата пред себе си. И остана Ники Ено, който му трябва доктор поне с 42 хелтс да попълни своя хелтбар. Ами, пресиране от всякъде и беше логично. Аз завършва рунда, 13 на 4 за отбора на Space Soldiers. Много солидна игра, нашите като че ли малко в момента са в ступор, но очаквах толкова силен отпор да срещнат. Пак казвам, не успяха да наложат поне малка част от своята игра и за момента са изцяло доминирани от Space Soldiers. Ами да, но за жалост Нимс получава играта. Както казах, вчера успяха да бият Envious Academy на тази карта, но днеска просто срещу тях е така по-корав съперник. Продължават фраговете от ето този човек. Виждаме и Engine, който успя да убие Ники. Набързо останаха трима от играчите на Outlaws, вече е само един, който беше Шипс, и Шипс вече прави компания на своите съотборници в отвъдното. 14 на 4 изглежда доста непосилна задачата на българският став да се върне в матча и да успее да стигне до някакви така по-значими рундове на своя страна. Много ще пробват да влязат на А-бомба. Даже в момента виждаме как трима от играчите на Space Soldiers директно излезаха през терасата без да се образяват. С много голяма доза увереност играят турските играчи. Ами водят доста в резултата, всичко ми се получава. Нормално да имат така самочувствието да... Докато нашите играчи още не са излезли, не са сложили бомбата, вече имат играч в гръб. Да, който изчаква и почва да раздава правосъдие. Успя да убие цели двама. Бъбъл натисна полуфлашнат, успя да го убие. Пънишър е 1-1. Браво на Пънишър. Хладнокръвно успя да убие и вторият противник на Space Soldiers. Могат малко да си поемат въздух, успяха да вземат своя пети рунд. Видим, 14 на 5, все още няма матчпойнт. Економиката също така на Space Soldiers не е особено окей. Ако българите успеят да вземат този рунд, то ще успеят да пречупат така българи... Отплетах се вече. Смокнахме прозорец.
Защо не можем да видим още играчи? Е много интересен въпрос. Добре, направихме камерите, бях се бъгнали. Наблюдаваме пак лазане от страна на Space Soldiers. Обичат да влизат в гръб и да объркват плановете на ex-Outlaws. Ето за това говориме. Най-неуспокоявано си минава. Играч, който беше до Ships, се върна. И това позволи на паса да направи своя кил. Punisher успя да убие човека на Location, но следващия в Shadow се оказва непосилен за него. Продължават убийствата на Engine. Bubble остана самичък. Видим дали ще успее да убие човека в Thunder. Не, отказа се. Да, Majors секюрва матчпоинта за Space Soldiers. Лошо. Но пък при евентуална загуба ще наблюдаваме още един матч на български отбор. Ще имат още един шанс да се класират за майнър финалите. Предимно пистолетчета, няма и как иначе, нямаше плант, нямат особено много пари, за да си позволят големи пушки. Ще трябва да се задоволят само с пистолети. Видим на къде ще се насочат. Вероятно за голяма. Виждаме буст от страна на Bubble, който не се получи. Втори опит. Втори опит ще бъде успешен. Аз между време да проверявам какви са евентуалните следващи съперници, срещу които нашият отбор ще играе. За момента е ex-Status, Godsend, Envy отново. Да. Ами, жалко. Доста така бърз матч се получи в полза на противниковия отбор, но нищо. Първа загуба, две победи и една загуба имат ex-Outlaws. Останете с нас, за да проследим и последната среща на българския отбор. Докато чакаме съперника и отново GoTV съответно, пак ще си послушаме малко музичка. Та, ще се чуем след малко.